Здравейте! Лизари, идвай тук на спана, че ще не изграбят. Бахтина. Как ви двете, бе? Деските сега. Я не те са клипа, че къде сега като дамата чуп-чуп не съм да ноя нас. Защото субваш клипа е. Има се авторски права. Ама викам, то не е въпросът ти, бащата ще сложиш, защото ти пари. Слагаш нещо ново и да... И ще те удари на пращане. Нека да багат днес, ще вижте. Не го слушаш, не кажа го слушаш. Има 1000 програми, аз работвам с Sony Vegas Pro 13. Пък не знаеш как се работи. Аз дори знам как се слага песни, докато снимам. Не бе, не докато снимаш, а докато работваш клипа. Браво, аз съм тук на платното и ще ви чакана, който дойде. Кажи толкова сървъра е, Suplex. Не ми каза. Колкото съм гугле. Той не съм аз, бе. Той не съм аз. Пък вие знаеш къде съм аз. Защо бе аз съвпаднах от трета? Взимам вече. Зики. Две. Браво. Само не ли носим овце? Чакай. Стой тук. Не. Трябва да стоим тук, защото може да ни ги вземат. Ето идва един. Безаре!
Фраг, через дверь. Давай, давай, давай. Не-не-не-не. Yes! И двойняков, и двойняков. Да просто, брызу, брызу. Да. Яка си. Да, яка. То са таща е. Не, влизай! Ще ни ги откраднат! Цепи, цепи! Не отивай! Цъкай, цъкай! Доста бяха две. Да. Идва някакъв, влезай, ще ги открадне. Няма значение, ти си ми вика в клиповете, Валю, ама. Бах, че много. Бе. Пега. Къде си? Аз взех една. Хелп. Добре, една е донесена. Къде цяла армия? Те те убиха. Добре, аз убих. Бързо влезай, пази носа две овце. Това не са хакери, това са спектатори. Бързо, че са тук двама ще ме убият. Не, то взе 3 овце. А къде ще бягаш, ти, бе? А няма да взимаш овцете, бе. Аз тогава и 3 ще нося. Аз нося 3 на главата си, май. Колко носих на главата си? 3 ли? Мамо. Че овцете ли ще не взимаш, бе? Я пегам от тук.